Ваше превъзходителство, какъв е поводът за посещението ви в Стара Загора? El motivo para estar aquí en Stara Zagora, en mi caso, por segunda vez, en esta oportunidad ha sido participar en la inauguración oficial de la Batagro. Teniendo en cuenta que este año en la Batagro tenemos la presencia de, creo que, cuatro empresas argentinas. Причината за посещението ми в Стара Загора е участието ми в официалното откриване на Бата Агро. Тази година в изложението участват 4 аржентински фирми, които произвеждат и изнасят селскостопанска техника. Можем да кажем, че участието на Аржентина през 2019 година е доста сериозно. Имаме и аржентински предприемач, който е тук и участва в бизнес срещата, организирана от Търговско-промишлена палата. Тази среща има за цел да даде импулс на взаимоотношенията между България и Аржентина, по-специално сферата на селскостопанската техника. Двете държави имат доста различия по отношение на големина и месторазположение, но и двете са селскостопански и този сектор има важна роля, тъй като в Аржентина този сектор е много добре развит. Смятам, че има какво да обменим като опит. Promover esas exportaciones y promover ese intercambio entre los dos países en este tema particular de la agroindustria. По какъв начин двете държави могат да се сътрудничат в областта на селското стопанство? Fundamentalmente, como decía hace un rato, la Argentina tiene un desarrollo bastante importante en materia de agricultura, en materia de maquinaria agrícola, de agroindustria. Por lo tanto, creo que específicamente el desarrollo que tenemos en materia de siembra directa. Аржентина има дългогодишни традиции в селското стопанство, но преди всичко при прилагането на така наречения способ директен посев. Ние смятаме, че тази технология може да има изключително развитие в България и може да намери добър терен и тук. Извън селското стопанство, България е атрактивна дестинация или е за Аржентина по отношение на инвестиции и създаване на търговско-икономически връзки? И Аржентина, и България се намират в сходна ситуация, в която се опитваме да привлечем инвестиции. Безспорно е, че двете държави са доста отдалечени географски, но в културно отношение страните ни са доста близки. Но да, съществуват възможности за инвестиции. Има два български проекта, които са в доста напреднала фаза в Аржентина, но имаме и доста големи аржентински фирми, които имат български партньори. Нашата задача е да намерим и други сектори с възможности за инвестиции и да засилим тези контакти, за да бъдат доразвити от частния сектор. Тъй като България е страна членка на Европейския съюз, проистичат някои ограничения, но въпреки това използваме всяка възможност. Но на чисто човешко ниво, страните ни са много близки. Имаме дългогодишни отношения, които са се превърнали в традиционни. Независимо от различните исторически събития и обрати, нашите две държави имат много, много добри отношения. Огромен принос за това има голямата българска общност в Аржентина, която е сформирана от мигранти през 20-те и 30-те години на миналия век. Българската общност създава много с трудолюбието си за сформирането на аржентинската идентичност. Знаете, че Аржентина е сформирана от мигранти. Ние сме изключително отворени и добрите отношения на човешко ниво се пренасят и в търговските връзки и в обмена. И днес сме в Стара Загора, за да организираме тази бизнес среща. Много топло приемат България, не само мен, но и всички аржентинци, и това много улеснява нашата работа. Бих искал специално да благодаря на Търговско-промишлена палата Стара Загора. Трябва да отбележа, че има аржентинци, които живеят в Стара Загора и имат желание да създадат тяхна асоциация във вашия град. En sentido, bueno, no me queda más que agradecer a la Cámara de Comercio por esta oportunidad, y bueno, vamos a volver nuevamente, tal vez con una iniciativa de carácter comercial, con una iniciativa de carácter cultural. Hay argentinos viviendo en Stara Zagora, que en algún momento tuvieron una iniciativa de crear como una asociación o un centro cultural argentino aquí en esta ciudad. Es cuestión de retomar el contacto y tratar de apoyarlos en esa iniciativa, ¿no?